Здравейте всички, аз съм Нанорекс от Мега Гейминг и това е туториал как да си настроите Fraps. Да. Първо ще ви трябва ето тази програма към Fraps, препоръчително е да използвате най-новата версия на програмата. Трябва да си свалите крак, за да си кракнете. Аз използвам версията 3.2.1. Съм си кракнал, кракове. Може направо да свалите от интернет кракнат Fraps и да си го инсталирате кракнат. Ако не е кракнат, ще може да снимат само определено време. Един кадър на клип. И ще има един надпис Fraps отгоре като рекламка. И да. Моите настройки на Fraps са. Тук е. Не знам дали ще ви трябват. Тук са ви настройките, където ви се показва. Френовете, където ви се показват. Но в Minecraft, ако снимате, с F3 също така може да светите френовете. Тук се настройвате в коя папка да ви сейва клиповете. Аз съм си направил на C-Fraps Movies, оригиналното. И снимам с F9 някои игри. Ще трябва да си го промените, защото с F9, примерно на CS:GO, го цъкнете, мисля, че беше ход четкин и ще ви банне. Аз съм си го направил на 120 FPS, когато снимам Skyblock в Minecraft или някой друг игра, на която мога да дигам повече от 30 FPS, когато снимам на Minecraft на Open World, си го правя на 30 FPS и слагам лок фреймрейт винаги, за да локва фреймрейта и да ми седи един същ. И в Minecraft игра с настройки Normal и Fast. Графките са на Fast и това, там ето виждам маглата ми, но е нормално. Тук това е да ви записва звука от Windows 7-цата. Аз съм сега с 8-60. Това е да ви записва звука, примерно, ако играете някаква игра и от играта, ако има звук, да записва този звук. Това е да ви записва звука. Аз използвам микрофона на веб-камерата ми. Сега, ако я пипна, ще чуете гаден звук. Ако използвам камерата като микрофон от камтасите, разбира се. В Fraps-а може да снимате, с Fraps-а може да снимате всякакви игри, също така и с F10 поне при мен. Може да си правите снимки, може да си берете какъв формат, PNG, TGA, JPG, BMP и всякакви други глупости. И вероятно сега като си пусна като си пусна Майнкрафта, ще ми цепи тотално, защото снимам с Camtasia, а Camtasia е една много гадна програмка, честно да ви кажа. Като цяло да, гадна програмка е. Може да видите тук с колко FPS играя примерно. Сега ако пусна ето този World. Ако запра сега този клип и започна клип с 120 лимит. И горе-долу това беше този урок. Ако искате още някакъв друг урок, може да напишете налично в YouTube профила нашия Mega Gaming. Абонирайте се за нас, имаме вече 76 клипа гледания и 11 клипа, което значи, че се има някой, кой да ми гледа. Затова продължаваме да качваме клипа. Това беше от нас за този клип. До скоро!